Какво е настроението днес, госпожо Йотова? За какво гласувахте? Какви са очакванията ви? Гласувах за победата, защото България има нужда от силни хора, от личности, от водачи. Много са предизвикателствата пред нас, много са трудностите. И трябва начало на държавата да стоят хора, които добре знаят какъв е нашия национален интерес и могат да го отстояват. Гласувах за доброто на България. Имаме нужда от това за една млада и енергична страна, която ще бъде равностоен участник в Европейския съюз, която ще има своето сериозно място тук на Балканите, водещото място и в която българските граждани ще просперират. Имат ли българските граждани стих за самосъхранение? Какви са вашите впечатления? Коментирам вече, сигурно сте почели, защо ви питам това? Не зная, а сигурно ми цитирате някой. Аз не подценявам българските граждани. Напротив, смятам, че има много разумни хора в страната. Те го показаха на първия тур. Смятам, че днес ще повярвам още повече в това, че живеем в една страна с прекрасен народ. Вашето лично настроение и очаквания днес? Очакванията са ми за успех. И настроението, естествено, е много, много добро. Аз не мога да си представя, че в ден като днешния, когато хората трябва да изберат своя държавен глава, някой може да си позволи да ги заплашват, а било той министър-председател. Това беше мантрата от последните дни. Не знае кого Бойко Борисов плаши с предсрочни избори. В крайна сметка това е негово решение. Днес ние гласуваме за президент на страната и аз смятам, че ще намерим своя водач тази вечер.